Какво за вас са извънкласните дейности? Има ли смисъл от тях изобщо? Да, има смисъл за извънкласните дейности. За мен извънкласните дейности са допълнително време, в което да развивам някакви хобита извън това, което уча в училище. Аз ги подкрепям извънкласните дейности. Може да създадеш много нови приятели и да се развиваш. Здравейте на всички с първият епизод на подкаста на НМД и Мегафон, Voice It. Идеята за този подкаст се роди отдавна сред мегафонци и сме радостни, че най-сетне тя става реалност. За тези от вас, които не знаят какво е Мегафон. Много лошо. Веднага ви казвам, това е програма за неформално гражданско образование на Националната мрежа за децата, където заедно с група младежи работим по теми като образование, смислено детско и младежко участие, психично здраве, здравеопазване, финансова грамотност, детско правосъдие и много други. Често провеждаме и допитвания по тези въпроси до нашите връстници. И именно резултатите от тях ще дискутираме в Voice It подкаст. Ще ви посрещам както с мнението на младите хора в България, така и с мнението на експерти. Обещаваме да бъде интересно. Здравейте и от нас! Аз съм Тияна. А аз съм Нио. Като опитни мегафонци, на нас се пара честта да открием първия пилотен епизод на Voice It подкаст. Нямаше по-подходяща тема за началото от тази за извънкласните дейности. Така е. Като се замисля, това, което правим сега, също е извънкласна дейност. Напълно си права. Нека чуем и мнението на други младежи, които обсъдиха темата за извънкласните дейности на тази годишния пролетен лагер на програмата Мегафон. Здравейте, драги гости, как се чувствате, как сте? Добре сме. Супер! Аз ще ви задам няколко въпроса за извънкласните дейности. Първият въпрос, който ще ви задам е в какви извънкласни дейности участвате или сте участвали? Аз по принцип съм човек, който участва в абсолютно много извънкласни дейности в училище. Някои от тях, в смисъл, аз съм в ученическия парламент, подготвяме всякакви празненства в училище за 15 септември, за края на годината. Също така подготвяме една церемония, тя е наречена Даскер. Тази церемония има, нали, за такова да награждава учители в най-различни категории, като категориите са, нали, по всички предмети и някои допълнителни, като примерно най-силен, най-чаровна усмивка, най-забавен и такива работи. Също така участвам в клуб, казва се Екупко, който рециклираме, събираме боклуци и правим всички еко неща в нашето училище. Ти спомена, че участваш в училищния парламент. Да. Да, ще те попитам какво те направи да участваш в него. Ами аз по принцип, както споменах, много обичам да участвам в извънкласни дейности и според мен това е едно страхотно нещо и според мен това наистина те кара да си по-общителен и да се развиваш в личностен план. Това е подкрепата, която извънкласните дейности получават от вашето училище? Ами в моето училище извънкласните дейности са много подкрепени от всички учители и ученици, защото даже, както споменах, аз участвам в клуб, който казва се Екупко. Нашата госпожа по химия се заема с всички неща по този клуб, помага ни, организира събития. Като цяло, наистина, в нашето училище всички учители много ни подкрепят и много държат на това ние да участваме в всички извънкласни дейности и като цяло сме много задружни в нашето училище. В моето училище е по същия начин, само че в него извънкласните дейности са повече спортни. Тоест имаме отбор по баскетбол, отбор по футбол, отбор по волейбол. Аз играя в отбора по футбол и всички учители помагат за развиването на училището. Какви клубове по интереси бихте желали да видите в вашето училище? Ами, бих желал по изобразително, защото съм ходил в миналото училище преди да се преместя. Бих желал и в момента да продължа. Да, в нашето училище имаме клуб по изобразително. Също така по футбол, по волейбол. А вие били ли сте някога човек, който да предложи идеята в училището за даден клуб по интерес или извънкласна дейност? Ами аз, доколкото знам, мисля, че това го прави ученикът, който отговаря за класът, който ходи на училищните събирания.
и никога не съм бил. В нашето училище доста от решенията, както бях споменала, се взимат от ученическия парламент. Всички заедно участваме в активно вземането на решения, предлагаме идеи, после ги предлагаме на нашия директор, който винаги е готов да ни помогне и да реализира всички наши искания и желания. Това е всичко. Много ви благодаря за времето и ние благодарим. И ние благодарим. Ние също благодарим за любопитната дискусия. Тяна, на мен винаги ми е било интересно как се организират клубовете по интереси в училище и дали е възможно учениците сами да инициират създаването на извънкласна дейност. Чудесни въпроси. Имаш късмет обаче, защото Крис от Мегафон попита именно това заместник директора на Испанската гимназия в София, Васил Лозанов. Здравейте на всички! С първи епизод на подкаста на НМД и Мегафон. С мен днес е Васил Лозанов, заместник директор в Испанската гимназия. Днес ще обсъждаме и дискутираме тема, по която сме работили с младежи от НМД и случайни минувачи, именно извънкласните дейности. Значи започваме с първия въпрос, който може би касае много хора. Всъщност, какво е значението, което има извънкласните дейности в живота на учениците и как може да помогне на живота им след училище? Първо здравей, аз съм почти като случайно минаващ тук наоколо, дето сте хванали да говори по тая тема, само дето с 7 години в образователната система вече. Така че ще споделя опит, който имам и като от 7 години ръководител на клуб по философия и гражданско образование в Испанската гимназия. Най-краткото, което мога да кажа е, че дори първата ми година в Испанската гимназия, когато бях учител по философия на половин щат, за мен беше много важно да има някакъв клуб, защото мисля, че най-после в световен мащаб пък стигна и до нас в България, нали, някои тенденции стигат по-късничко, си дадохме сметка, че извънкласните дейности са точно толкова важни, колкото и тези, които правим в часовете. Аз бих казал, извънкласната дейност абсолютно на същото ниво, като работата в часовете. Всъщност, веднага мога да задам още един въпрос. Как всъщност се взима решението да се направи даден клуб по нещо или да се създаде участие от ученици или идея на някой учител, било то директор дори? Ами и двете. Всъщност, както учителите могат да предлагат създаването на клубове, така и учениците могат, ако разбира се намерят подкрепа, защото клуба все пак трябва да го води някой учител. Иначе, за да бъде извънкласна дейност, имам предвид. Иначе те могат да се съберат и да правят каквато искат дейност заедно, но за да мине под шапката на училището все пак, трябва някой учител да го ръководи и директора, естествено, да е наясно, че такъв клуб се случва. Така че инициативата може да принадлежи на когото и да е. При нас сме имали такъв случай в Испанската гимназия, ученици да предлагат. Стандарта обаче все пак е, когато дойде времето за националната програма, Министерството на образованието и науката има една, а пък даже от известно време и втора програма, която е свързана с извънкласни дейности. Когато дойде времето, директорите питат и учителите, които имат желание да съберат клуб, правят този клуб, събират заявления, вижда се дали има желаещи ученици и съответно се решава колко и какви ще бъдат клубовете, които ще функционират. Всъщност, защо пък тогава има клубове, които са по-популярни и такива, които се срещат доста рядко заради липса на учители, които да ги водят, или по-скоро учениците не проявяват интерес към тях? Може да се дължи както на едното, така и на другото. Трудно ми е да кажа. Според мен много е важно каква е темата на клуба. Например, ако утре реша да учредя клуб по настолни игри, което е някакво хоби, което харесвам, съм сигурен, че в училището сред учениците ще има много заинтересовани. Ако предложа подробно изследване на, примерно, учител по биология съм, на комарите и тяхното разпространение в България, едва ли ще има повече от 1-2 ученици, които може би дори ще проявят маргинален интерес към този клуб, отколкото ако кажа клуб туризъм от ново поколение, ще пътуваме и ще си говорим за света и така нататък. Тоест,
темата на клуба, естествено важно и кой го води клуба. Ако е учител, който има добра репутация, учениците го харесват, чували са от съучениците им от по-горни випуски за него или самите те имат лични впечатления, са по-склонни да се доверят, че той би бил ръководител на някаква интересна дейност. Ако е някой с не чак толкова добра репутация, нали, тук говорим като цяло за навсякъде, всяко едно училище, съм сигурен, че е така, учениците няма да бъдат толкова склонни да се включат в дейностите. Вие казахте, че има училища, които правят страшно много клубове. Това не би ли довело някаква пречка и повече негативи, отколкото позитиви, които би доставил някой клуб на децата? Ами може, да. Може, особено когато клубовете започнат да се преплитат. Примерно, представи си, ние 3 учители по философия, имаме различни визии за това как трябва да изглежда извънкласната дейност и 3 много държим да имаме клубове, измисляме достатъчно различни имена, ама в един момент се оказва, че просто си създаваме конкуренция. Всеки иска да дърпа повече ученици към неговия клуб, за да не е в клуба на другите, и същото важи за математика, биология, история, нали, по която иде учебна дисциплина. Освен това, като цяло, ние това го забелязваме в световен мащаб, когато има твърде много избор, това води до тъй наречената парализа на избор. Тоест има много ученици, които виждайки 20 клуба, ще се объркат, защото те знаят, че обективно имат време за не повече от един или в някакъв страхотен случай 2 от тия клубове, обаче искат да отидат на 10 от тях. И сега на кои да отида, на какво да отида, ще пробвам единия, ще пробвам другия, ще пробвам третия, тя учебната година минава преди те да са успели да се ориентират. От друга страна пък погледнато, ако се предлагат само 2 или 3 клуба в училището, това също не е достатъчно привлекателно. Нали? Разнообразието привлича различни хора. Относно това дали някакви извънкласни дейности трябва да са задължителни, бихте ли споделили вашето мнение, защото разбира се, всичко има плюсове и минуси, но на пръв поглед това изглежда като нещо, което не би трябвало да е така. Не би трябвало да има задължителни или имаш предвид? Ами да, аз даже не знам някъде дали има такива. Сега ако питаш мен, аз ще кажа, философията е изключително важна, нали, все пак това преподавам и много хубаво да има задължителна философия извънкласна дейност, в кръга на шегата. Всеки друг учител ще ти каже, че неговото е важно, но не, нали, идеята на извънкласните дейности е да отразява личностното развитие и интересите на учениците. Тоест, те трябва да имат клубове, от които да избират, но трябва да бъдат насочени към това, към което са добри в крайна сметка. Ти ако не си добър математик и няма желание да се занимаваш с математика, да имаш задължителен клуб по математика, на мен ми звучи като мъчение, нали? Училището няма изобщо това нещо за цел. Абсолютно е така. Аз лично по математика... Нацелих ли те по математика? Абсолютно, да. Добре, а тогава защо има хора, нали, аз също съм свидетел, предполагам и вие, които не се ангажират по абсолютно никакъв начин с извънкласни дейности, не ходят, не посещават и като цяло не проявяват никакъв интерес? Първият ми отговор е, защото има всякакви хора. Това е едното нещо. Интересът към извънкласни дейности идва до голяма степен от семейство. В много семейства просто няма интерес към извънкласните дейности и децата не са стимулирани към подобно нещо. Другото нещо е, че всъщност учениците имат в момента, може би, най-много истински извънкласни дейности, които са неучилищни извънкласни дейности. Аз съм сигурен, че ако проведа анкета сред 16 годишните, аз предимно на 16 годишни, 17 преподавам, колко пъти в седмицата ходят на някаква извънкласна дейност, всъщност се окаже, че е страшно много. Вие ходите много повече на фитнес, отколкото ходихме ние, да речем. Тоест, стана популярно, някакси осъзнахме всички като цивилизация, че трябва да се грижим повече за тялото си, което се отразява на вас. Освен, че се храните по-добре, ти не би казал, че фитнесът ти е някаква извънкласна дейност. То е извънкласна дейност. 3 пъти в седмицата по час и половина в залата. Сега ще ме прощаваш, това ако не е извънкласна дейност, кое да бъде? Отделно, всички до един ходят на английски, немски, нещо друго допълнително, защото трябва да се учат езици, както знаем, прозорци към света и така нататък. И така нататък, и така нататък. И даже аз мисля, че има много ученици, които са пренаситени от извънкласни дейности и изобщо нямат никакво време за училищни извънкласни дейности, колкото и да им се иска. Факт е, че има ученици, които наистина имат огромен избор от извънкласни дейности и посещават. А това наистина аз не мога да си го представя лично, аз понеже съм относително активен, но има момчета и момичета, които просто не се спират. Това няма как да не повлияе върху тяхното ежедневие. Например, има ли някакъв вариант дори тези извънкласни дейности да влошат техния училищен живот?
Тотално, да. Това се отразява на социализацията. Много извънкласни дейности като брой се отразяват и на претоварването. В крайна сметка, в момента ти по-добре от мен знаеш TikTok, Instagram и т.н., които като цяло ти унищожават възможността да се концентрираш и добави към тях 5 извънкласни дейности или просто да ги съпоставим. То е същата работа. Като правиш много неща, статистически е много по-вероятно да не се справяш добре в нито едно от тях, защото ти разпределяш твоя капацитет Хикс в 5 задачи вместо само в 2. Съответно, училището също страда по някакъв начин от това нещо, но страда, пак казвам, и личния живот, което е доста по-лошо. Дец вика и без училище, това някъде после ще ме цитирате, че и без училище можеш да се оправиш, ама е факт, и без училище можеш да се оправиш с някакви пропуснати часове. Ама ако нямаш около теб добра среда, ако ти не познаваш себе си, ако не можеш да разбереш на къде да се насочиш и да си откриеш пътя в живота, това няма наваксване. Иначе хората завършат училище и на 90 години. Имаше една баба, дето много и беше голямо желание да завърши 8 клас, примерно, и преди години беше страшна сензация, че жената упорито се записала и на над 80 годишна възраст си завършила 8-я клас и ето изпълнила е това нещо в живота си. Пък сигурно не е живяла ужасно. Щом е живяла до 90 в България, значи бих казал, че е било окей. Мисля, че точно в момента е хубаво да засегнем и каква роля има самата среда в къщи, в това нещо, в цялото участие в училищния живот и извън класните дейности, защото наистина аз съм бил свидетел на хора, които просто ходят с нежелание, само защото родителите им оказват някакъв натиск, например, или някой друг било учител или нещо това. Ето ти го каза. Това е. Вкъщи е мястото, в което по много по-интимен, много по-съкровен, много по-близък до учениците, изобщо до младежите или да не са ученици начин, се формират техните вкусове. Някой път като съгласие с родителите, някой път като бунт срещу родителите, да не забравяме. Но двете са почти задължително, едно от двете, нали, го има там, някъде присъства. Аз искам да бъда точно като родителите си и ги слушам безрезервно, или тия ли пък точно ще ми кажат какво да правя, нали, защото са се справили много добре като родители, айде аз ще си открия сам пътя. И съответно това се отразява върху много повече според мен, отколкото учителите, защото учителите, деца вика, мен ще ме преживееш. Виждаме се един път седмично за една философия, нали, голям прас, може да ти е неприятно, ама се тая. Но вкъщи, където се прибираш, хората, които са те отгледали, хората, които са те формирали, може би най-много като характер през живота ти, оказват огромно влияние върху теб. Ако вкъщи, примерно, и майка ти и баща ти постоянно повтарят каква глупост е културата и как култура в България не може да вирее, защо би се записал на клуб по изобразително изкуство, нали, там, в което да ходите по галерии, да се занимавате с изкуство, ти ще мислиш, че това е някаква страшна глупост. Така че да, аз очаквам родителите да бъдат всъщност основен стимул за техните деца да участват в извънкласни дейности. Но понякога родителите са един много кофти стимул. За втори път казвам тая дума. Не е случайно, не искам да го окачествявам по никакъв различен начин от кофти. Това е най-мекото, но не отговаря на истинските ми чувства определение. Родителите карат децата си, проектират върху тях някакви свои собствени амбиции, желания, предпочитания и така нататък и карат децата си да ходят в посока, която може би самите деца не искат да ходят, а пък те, бидейки верни синове и дъщери, се по-скоро приемат въпреки природата си. И това води до този бърнаут, който не го нарекох така, но го споменах по-рано. Прегряването от всякакви допълнителни задачи. Абсолютно, да. Съгласен съм, аз също съм имал някакви такива моменти. Обаче пък, например, познавам един човек конкретно, който точно от извънкласна дейност промени тотално своите виждания над нещата и започна много различен начин на живот. За спорт конкретно говоря, разбира се. Добре, защото звучеше почти като за църква. Говоря за спорт, таеквондо тренираш той, да. Пък нали, той не започна с таеквондо, но просто откри спорта като начин на спускане. Каква стойност може да добави извънкласната дейност в живота като вече озрял човек, който има професия, семейство и така нататък? Огромна. Тя в крайна сметка, той класа, като е свършил извънкласните дейности, не са приключили. Обикновено в тия години, ученическите, имаш много повече свободно време, отколкото по-нататък, защото
училището ти взема там някаква част от деня, ама в другата част от деня ти нямаш истински сериозни ангажименти, не са свързани поне с плащане на сметки, изхранване на собствено дете и тъна. Тогава имаш най-голяма възможност да пробваш и да се ориентираш към това какво отговаря най-много на теб като човек. Хората ходят на спорт и на някакви години, които аз не мога да си ги представя в момента. Аз не мога да си представя на 80 години да отида в Южния парк и да правим тай-чи практика, нали, там на някоя поляна, но факт е, че масово хората го правят това. Надявам се, когато съм на 80 години, аз също да ходя в парка и да го правя, защото те вероятно са много приятна компания. Други играят шах, трети люпят семки и просто си говорят и така нататък. Всичко това са някакви извънкласни дейности. Нали? Класа после ще бъде заменен от работата ти така или иначе. Ти ако цял ден си само с колегите си, ще се побъркаш. Нали? Дори аз, който съм в страхотна среда, с много готини колеги, всичките учители от разни специалности, интересни, културни, любопитни хора, пак не бих издържал, ако това е единственото нещо, което правя. Срещи с учениците и после разговори с учителите. Нали? Имам нужда да отида и да се занимая с нещо друго, да бъда добър в нещо, да си докажа, че ето, чук на 30-така, ама още те бива в спорта, да речем, или в еди-кое си. И после като стана на 40, 50, 60, също ще имам нужда от това, за да се чувствам по-добре. Аз съм впечатлен от това, което казахте. Направо да ви питам, как тогава мога просто, когато имам някаква инициатива, да отида да я реализирам в някакъв клуб, примерно. Специално в конкретен случай давам футбол. Аз съм говорил, нали, с много хора, но примерно ми беше казано, че няма, защото някой си бил счупил ръката, нещо това с клуб по футбол и не можело да се направи това. По някакъв начин не убива ли желанието на дадените ученици, защото аз съм сигурен, че в нашето училище има футболисти, които са готови да играят за испанската. Има. То не знам, нямаме ли в момента някакви... Не, освен Лига Сервантес. Не. Да, сега това зависи много и от учителите. Ако учителите по физкултура в този случай не желаят да поемат такива клубове, а това може да се дължи на много и най-различни причини, обикновено основателни, нали, не са просто не ми се занимава. Примерно ние имаме традиция с баскетбола и волейбола и такива отбори поддържаме отдавна. Хандбал поддържахме известно време, също беше много интересно. Не знам в момента дали има все още интерес към това. Сигурен съм, че към футбола има интерес. То винаги има интерес към футбола. Това продължава да бъде най-масовия спорт, който тук в нашата част на света е интересен. Но пак казвам, не непременно учителите имат желание или възможност да водят такива клубове. Иначе въпрос, който ти задаваш е ключов, той опира до едно нещо, инициативността. Учениците трябва, според мен, и това е нещо, за което ние учителите сме отговорни, да бъдат постоянно инициативни и смислено инициативни. Постоянно не означава да имат много инициативи. По-скоро да бъдат инициативни и последователни в една, аз бих препоръчал, отколкото да постоянно нова инициатива, защото става разпиляването. Нали? Но ако дойдат ученици, ако отидат при един директор с добре подготвена идея, разговаряли вече с някой учител, с конкретно предложение, което е осмислено и така нататък и могат да устоят на критиката, защото един директор, ето ако дойдеш при мен с такова предложение, нали, ми кажеш, господин Лозанов, така и така, можем ли да го направим това, аз ще започна да ти задавам въпроси, които имат за цел да проверят наистина ли сте го измислили добре това нещо или не сте го измислили толкова добре. И ако успеете да устоите на критиката, никой директор или изобщо отговорно лице, от което зависи това, няма да ви каже, няма да я правите тая дейност. Имаше опит, казах, при нас преди няколко години, ученици да създадат клуб по програмиране. Единственият проблем беше, че нещо трябваше да се оговорят с един учител, уж се оговориха, пък после оказа, че не са се оговорили нищо и само за това пропадна работата. Но те бяха измислили предварително, казаха, ето ние сме го помислили, може да се събираме в тая зала, може да правим това и това нещо и така нататък и така нататък. Тоест, при едно добро предложение, в живота е същото, между другото това е много образователно за живота. Когато отиваш да предлагаш нещо, ако спонтанно сега ти хрумне, може да направим клуб по скачане с бънджи, нали? Вероятно идеята ти няма да бъде лесно защитима. Ако обаче е добре обмислена, добре отговорена и добре представена най-накрая, почти 100% ще мине тая идея. Стига да има капацитет. Тук пак опираме до това. Има ли учителя, който да го води, който да иска да поеме тази отговорност? Защото ние очакваме от учителите точно това нещо. Единствената причина да има задължително прикрепен учител към училищните клубове е, че все пак училището, доколкото това са негови ученици и доколкото това се развива в рамките на учебната, макар и извънкласна дейност,
нали, училището иска да има едно отговорно лице, което да поеме. Това е, буквално е това, да поеме отговорността, че това наистина се случва и че то се случва по правилния начин. Лично аз искам да ви питам, вие като директор, представляващ училище, какво бихте променили или бихте направили за по-добро? Аз мисля, че един директор, който иска най-доброто нещо за институцията си, преди всичко трябва да се съобрази с това от какво имат нужда и за какво имат желание хората там. Тоест, за да можеш да създадеш перфектното портфолио, било то 3 конкретни дейности с по, да кажем, 5 групи всяка или 15 различни дейности, означава ти да познаваш интересите на учениците ти и да познаваш силните и слабите страни на учителите ти. В утопичната идеална държава всички тези хора могат да координират интересите си и да дойдат с едни готови предложения. Ние, между другото, правим най-близкото до утопичната държава. Аз пускам в края на учебната година едно формулярче за следващата година. Моля ви, хората, които имат изявен интерес към клуба по философия и гражданско образование, да се запишат в този формуляр и да си ги преборя. Просто моля ви, от тази до тази дата, попълнете го. Всичко, което се изисква, да ми напишете 2 имена и от кой клас сте, нищо повече, за да мога после да ви потърся. Ако има 3-4 записани, това не оправдава създаването на цял клуб. Ако има записани 20 души, повече, дори 12-13, нали, предостатъчно. 12 на 13 души са една нормална група, с която да се работи. Тогава вече мога да кажа, ето имам основание да кажа, има интерес към това нещо, ще отида при директора и ще предложа. Ще кажа, ето, така и така, госпожо или господин директоре, предлагам ви да направим този клуб. Вижте, ето това са 12 души от 3 различни випуска, които изявяват интерес. Аз имам вече опит в това нещо, имам изработена учебна програма. Миналата година сме направили тази и тази и тази дейност. Аз правя ни отчети на клуба, какво е свършил за тази година. Примерно миналата година имахме нещо много хубаво, партньорство с 3 други училища. Клуба по философия при нас и техните профили и клубове по философия правихме тъй нареченото да философстваме заедно, което беше в съботни дни. Събираме учениците и учителите от всички 4 училища, ние сме намислили някакви активности и заедно работим по тях. И това е много ценно, защото да не забравяме, когато прекарваш целия си ден в едно училище, ти по-рядко имаш възможност да комуникираш с ученици от други училища, които имат сходни на твоя интерес, защото ти комуникираш с приятелите ти от предишното училище, от детството, от квартала, от клуба за тайкондо, нали, или от някое друго място, но е възможно те да нямат точно твой интерес по философия, който имаш. Но когато са клубове по философия от няколко училища, изведнъж нещата се променят. Като финален въпрос, вие като ръководител на клуб, нали, разбира се, няма значение философия, физическо или каквото и да е. Какви трудности срещате чисто като проблем в учениците? Ще им дам специално да го слушат после този епизод, за да чуят. Ма те знаят, аз съм им казвал и преди. Аз лично, конкретно в моя случай, срещам една много интересна трудност, която съм сигурен, че не е характерна за всички клубове обаче, и тя е необходимостта аз да ръчкам повече, отколкото ми се иска, когато правим някакви активности. Разбира се, тук отговорността си я нося изцяло аз и разбирам защо е така. В ученическа възраст все още концепцията за крайни срокове, организация на времето и така нататък за вас са абсолютно толкова далече от реалността, колкото не може да бъде. На мен много ми се иска, защото аз съм такъв и смятам, че е хубаво качество, да тече повече самоинициативен процес. Дори в часовете ми по философия, в баш класните дейности, а не извън класните, казвам всяка година на учениците ми, че за мен перфектният час е час, в който аз давам тема и вие обсъждате тая тема и не ми се налага аз да се включвам изобщо в нея. За мен перфектният час е аз да крача наляво-надясно, докато вие обсъждате темата. Защото това означава аз просто да ходя без да говоря, че няма нужда да се намесвам, че вие достатъчно добре се оправяте и сами и когато имате някакво чудене или питане, ме адресирате, аз отговарям само на него и после продължава вашата активност. В клуба с тройно по-голяма сила го очаквам това нещо. Примерно, тая година в клуба пишем едни философски писма. Аз очаквах, че хората ще имат много по-голям ентусиазъм да ги пишат тия писма. Истината е, че се налага да на всяка среща да ръчкам, да натискам, за да може някой да е написал писмото си за следващия път. Аз не ги окачествявам като несериозни моите ученици в клуба. Напротив, всичко, което те пишат като писма, е страхотно. Аз за това искам да пишат повече писма.
И това си е някакво, как да кажа, разочарование, с което аз просто трябва да свикна. То е съвсем нормално, то е очаквано. Но съм сигурен, че въпреки всичко, нали, големите срокове, главните задачи, които имаме, до момента винаги са се вършили така както трябва и ще продължат да се вършат така както трябва. Това е просто повече самоинициативност. Клуба е това и образованието като цяло. То може би в университета става ясно това нещо, но ми се иска да е от училище. Зависи много повече от самия човек, който се образова, отколкото от всичко останало. Добрият учител може да помогне тази самоинициативност, лошият учител може да я пресече много брутално. Но един ученик не е зависим толкова много от учителя, колкото от себе си. И колкото по-рано си даде сметка за това, толкова по-добре. В клубовете с още по-голяма сила. Щом ти си дошъл в свободното си време да висиш в клуб по футбол, значи ти харесваш футбола и от теб зависи да продължава да ти бъде много интересно. Освен ако естествено аз като ръководител те прецаквам и всеки път си на скамейката някъде и нямаш възможност да си изявиш. Тогава бих разбрал да не си толкова инициативен и да се откажеш, но тогава ти ще намериш друга форма пак да правиш същата активност, която толкова много ти харесва. Наистина много изчерпателни отговори. Благодаря страшно много от името на всички за опита, който споделихте като директор, като ръководител и най-вече като човек, който има опит в тази сфера, работещ с подрастващи. Надявам се да е бил полезен този подкаст и вашето участие и това. И аз много благодаря за това, че за пилотния епизод ме поканихте и се надявам по-нататък да имаме и поводи за още разговори. Дано.